44-та година, 44-та година, вероятно беше към лятото или пролетта, учителя беше вече излязъл, отишъл в Мърчаево. И той беше казал: когато се намерите в тежко положение, извикайте ме, макар и през пространството, аз ще ви помогна. И аз останах на изгра, много хора нямаше вече, едни в Мърчаево, други кой на където. Паша беше отишла в някакво село, не знам точно къде беше, при една сестра. И доде на професор Козарев, който беше комунист, жената, да й правя косите на апарат. Тъй като брат Ради ми беше донесъл апарата с разрешение на учителя там. И аз правих и тя ми помагаше, впрочем, по математика, а вместо това аз правих тия услуги. Таман ми навивах косата цялата на това и изведнъж идват 4 полицаи. Аз живеех в един сутерен и са така ниско долу и се виждаше кой има вътре. И като видях 4 полицаи, стръпнах. И изведнъж се сетих за учителя, че той каза: когато сте в тежко положение, повикайте ме. И само видях, че полицаите държат нещо като картичка, така. Викам, това дали не е моя снимка. Но се сетих за миг, че аз в полицията имам 32 пози, така, вън от това, което са ми взели те, но навсякъде аз съм намръщена. Даже имам една книга, която Нецо Гарвански е написал как сме в полицията. Ние мислех да донеса да ме видите и забравих. Навсякъде съм намръщена и казвам: тогава аз ще се смея, ще кокетирам с тях. И като излизам в антрето, връзвам си една панделка тук, така кариорчика, и почвам да кокетирам се. Кого търсите, как, що? И един от тях, който надзад беше, каза: не е тая, бе, на по-предни. Другия вика: тая, бе. Не е тая. Аз заливам се от смях. Кого търсите? За мен ли сте? Беше, явиш колко кандидати. Това. Просто се шегувах с тях, така да се каже. И не е тая, не е тая. Излязах, че не съм тая. Но преди да излеза само в антрето, казах: учителю на помощ. Нали, как съм го казала, що не знам, но излезах, че не съм тая. И те си отминаха. И аз веднага свалих тия щангите, се казват, от косата на тази Козарева. И казвам: госпожа Козарева, никакви водни няма да ви правя нищо, моля, вървете си, защото виждате положението. А мъжи беше комунист и тя не беше доволна от това. Тя беше от тези легионерките там, защото учителка в гимназия. И така тя си отиде и аз на бърза ръка метнах пълдото на гърба си и на някакъв камион или какво, там на превозно средство на шосето, отидах в Самоков. И когато отидах по-късно вече в Мърчаев, учителя ме пита: как мина? Добре, ама аз не знаех за това, понеже много случки стават с мене, не можах да загрея. Но и той му остави така, да не ми каза за какво е. Как мина? Защото по-късно, когато се явявах на изпити в Самоков, пак като отидох в Мърчаево, той пак каза: как мина? Нали? Но аз вече му бех писала едно писмо до брат Боев, че взех изпитите без поправители и тук беше така. Това беше случая с полицаите там. А те, впрочем, са се върнали след това, разбрах, може би 20 или половин час, но аз вече бях изчезнала от това. Аз страдах от едно чувство, че ако пред изпит не отида на изгрев на Витоша, няма да си взема изпит, защото съм частна ученичка и трябва да ида на изгрев на всяка цена горе на Витоша, или на Черни връх, или на бивака, или някъде трябва на високо да се кача, или на тези, разньовете и така нататък. И просто се чудох. И един път, така тръгвайки за там, за разньовете, не, за Черни връх отивах.
пада на Резньовите мъгла. Ама толкова силна мъгла, че не се вижда на 2-3 метра разстояние. Учителя в един път, когато бяхме заедно на екскурзия на бивака, каза, падна така мъгла. Каза, защо се плашите? Това са същества. Те идват също, както сте и вие тук. Вие може да разговаряте с тях и нещо от този род говориш. Аз тогава ми направи силно впечатление това. И като падна тая мъгла горе нарезана, и казвам, коленичих и се моли, Господи, аз не искам другаде. Само да ми се открие пътя за върха. Къде е? За да... Изведнъж ми се открива път. Ама сърцерадрателно се моли. Но аз помислих, че не е точно за там. Ама казвам, същества, щом тук ми откривате, по този път ще върва. И точно ме извежда горе на върха. Макар, че се колебаих, че не е там. Но на връщане, на същото място, пак нарезана там, пак мъгла. И отдолу иде мъгли. И пак трябва да се моля сега пък за пътеката, която отива към Алеко. И пак така сърцераздирателно се моли. Господи, аз не знам на къде. С тая мъгла ще се загуба. Много ви се моля, само до пътеката, която води към Алеко. И пак така се откри около 20 метра така широчина. И аз викам, това пък на къде ли ще ме заведе сега? Но щом тук се открива, тук трябва да върва. Али, вярва в това. Точно на пътеката на Алеко ме изведе. И благодарих тогава за това. И така можах да слеза. Другия случай с кучето. Аз имам даже снимка, но трябваше да я покажа. Не, тия години бях към 24-25 годишна и 6. Отивам в Долна баня. Долна баня, аз ви показах една снимка, като дете баща ми беше пчелар. Там ходеше, нали, да гледа чуждите пчели. И едно поетично място, къде се слива Рила и Родопа, много исках да го видя. И отидах. Но сега изведнъж решавам сама да отида от Долна баня до Самоков за 24 км или 6 и колко и да тръгна сама през Балкана до Самоков. Ходех с голф и с каскет. Така имам такава снимка горе. Но изведнъж, когато тръгвам по пътя и върва, някъде долу, от едната страна е на нагоре баир, път, и надолу е пък така, продължава този баир и някаква срутена запустяла къща. И оттам се обажда овчар. Мари, къде си тръгнала? Аз мисля, че като съм с панталони, съм си скрила косата, няма да разбере, че съм жена. Ела, вика, тук имам за ядене, за пренищуване, а пък после ще продължиш. Вика, имам смъртен случай, бързам. Много ме закачаха мъжете и нямаше как да се отървавам от тая работа, но и така аз продължих пътя. Но точно на пътя едно куче граманно овчарско. И сега, понеже учителя беше казал, че и кучетата имат душа, на душата им трябва да говориш, те разбират. И аз почвам, заставам така на едно разстояние от тук до външната врата и казвам, виж бе душа, и ти си душа като мене, но си в друга форма. Не си като мене. А моята форма от твоята се плаши. Ако искаш, помести се малко. Пък едно слънце беше огряло и то се проснало така на самия път. А пътя не е широк, тесен. То погледна към мене, дигна се лениво така, направи 2 крачки и се строполи и пак ле. И ме гледа така. И аз продължавам да гледам. Викам, още малко се отмести, не мога аз да мина така. Ти си душа, добра душа, си викам. Но още малко се отмести. То така изпъна си крачетата насам-натам, поизплези се и пак се поопъна и се премести на 2-3 крачки, кучешки нагоре и ме гледа. И все едно ми казва, айде минавай. Нали? И аз така викам, той няма да се премести сигурно повечето, ами трябва да мина.
И така с Отче наш и с Псалом 91 и с Бог и любов, минах така на едно разстояние, като малко по-далече от вас, като до вратата, така. И отминах. И като отминах така, на още толкова разстояние, лекичко се обърнах, защото ме беше страх. И то ме гледа, и аз гледам, ма върва вече на нататък. И навлизам вече в една гора. И през тая гора, като вървях, доста вървях по тая пътека, и излезах из гората, минах Гуцел, там селото и така нататък, има срещу един. И вече долу така се вижда Самоков и казва: откъде идете? През Гуцел ли минахте? Казвам: да, покрай. Ама ние гоним мечка Стръвница, казва. Да, в гората, казва. Аз тогава се оплаших и хукнах да бягам надолу по бая, нали, за това. И като се върнах, пристигнах Самоков. И като се върнах, отидох да разправям тия два случая на учителя. И учителя ми каза: получила си някоя друга опитност. Това бяха думите му, нали. Защото аз казах, че, нали, вие казвате, че мъглите са живи, нали, вие казвате, че животните и те имат душа като това. Да, казах. Получила си някоя друга опитност. Ми малко смътно, но си спомням. За евреите? Да. Спомням си, че дойдоха във връзка с това, нали, Лучев държеше връзка с учителя, с двореца. И той някак си, мое впечатление за Лучев, не знам, понеже аз близо го познавам, ходила съм при него, имам един случай, не е особено приятен с него. И казах ли аз за кълта, за локвата и за това с него? Не съм ли казал? Добре, тогава ще разкажа. Аз много така понаучих малко от учителя, че големия нос е културен, че голямото ухо е мъдрост, че чулно. И почвах да се влюбвам в моите млади години в хора с такива. И отивам един ден и му казвам: брат Лучев, аз не знам защо. Влюбвам се, точно съм голям, но не знам си какво, пък аз нямам, викам. А пък един ден, как стана така, не знам. А учителя беше казал, че трябва да пиете вода от извора, а не от локва. И аз казвах и на учителя, ама той ми каза: много те занимава с любовните работи. Пък той каза: ти си била при извора, а сега идваш при локвата. И аз се стреснах изведнъж, казвам: как? Той локва? Ами що ме локва? Аз какво тържа? Аз искам извор. Не искам локва да пия. И това беше. И това останало в съзнанието ми. И сега един ден идват от двореца да питат. Нещо ставаше дума, ама аз дочувах. Нали, така, между братята и сестрите говореше се, че на цара му искали войска за източния фронт. Хитлер настоявал на всяка цена да се пратят българските евреи там, пък даже и войска да се прати на източния фронт. Даже имах една братовчетка, не знам дали трябва да кажа случая, която отиваше караш хората да бият барабан, да събират техници и инженери, за да се пращат. И даже и мен ме беше помолила. Къде да се пращат? Да работят в Германия. Даже и мен ме беше този случай, не знам дали съм го изправила, че тя доде при мене горе на изгрева с майка си и казва: ето аз за други две братовчетки наредих. Ще додиш ли и ти? Или ти учителя, за да отида в Германия? Пък аз казвам: ако ме пратиш на източния фронт. Тя каза: много искаш. Или пити учителя. Интересно, че учителя ми казва да ида. Но моята мисъл е за Виена беше тогава. Защото майка ми може би учила там пеене. Дали заради това учителя е искал да ме прати. А тя събираше хора? Тя събираше, да. Не, тя по линия на Дома на техниката я пращаха по западни покрайнини, надолу към Солун, към Бело море,
който иска да отида да работят там. Нали? Тя беше вече завършила инженер-химик и я праша. И аз никак не одобрявах нейното, защото комунистка бях, нали? Учителя казва, като искате, идете. Пак аз никак не исках и си виках на ума. Нали, учителя знае, че съм комунистка. В смисъл, нали, вижда, че съм комунистка. Как ще отида, викам, аз там. И зато и на нея и казахте, ако ме пратиш на източния фронт, тя каза, много искаш и така, с този случай. Но тогава дойдоха при учителя, нали, някой, казаха от двореца, ама кой каза, аз не помня, да питат да пратят там евреи. Къде евреите? Да, в Германия. Евреите да пратят. Концлагери? Не за концлагери, пушечно мешо. Сигурно и за концлагерите, де да знам. Не знаем, да се пратят. Нали ги събираха евреите от всякъде. Учителя каза, не само евреите, но и никакъв български войник няма да се праща за Германия. Като им пречат тук да ги пратят да поправят шосетата или нещо. И ги туриха им тия значки жълти, какви бяха звезди, и ги пратиха да поправят шосетата по България. И така евреите бяха спасени не от другарите, които си пишат това, че те понеже дигали митинги, че туй, че онуй, да спрели, въздействали на цара, за да ни ги прати, а защото учителя каза това, да ни ги праща. Нали? Според мен е дело на учителя това. Това е, което знае. За Звездински. Да, брат Звездински, Димитри Звездински. Той беше много мил човек. Аз, нали, след като напуснах и ме подгони полицията, напуснах изгрева и ме подгони полицията, първата вечер вече нито можеше да се спи вкъщи. Аз ставах готвачка, перашка, чистачка, каква ли не, джамджийка, всички професии, които може вън от фризерството да се работи, ги работих. И един ден вече няма къде да се крия. Отивам при брат Звездински, когато познаваш, защото той ми каза, и аз съм бил по твоя път комунист, но после познах учителя и разбрах, че тук е истина. Един той живееше с брат си, Милчо ли се казваше, забрави. В братство именно. Там. И отивам и той каза, не бой се, сестра, не бой се. А той братството живееше близо до гората тогава, нали? Не бей се. Вика, аз имам едно легло и брат ми има едно легло, ама тук на масата ще ти постерим по средата. И аз се оглеждах, ако дойде полицията през вратата, може ли да се скача из прозорец? Нали, човек в такъв момент, нали сега. И виждаш, и дума да не става да спане. Цяла нощ прекарах така. Та първата ми откриване и идване на изгрева за спане беше там, при брат Звездински. Това е, което исках да кажа. Значи той е минал посещението. Той е минал посещението. За Лулчев? Тя казваше така. Невена Неделчева. Невена Неделчева беше близка с него. Аз от нея научих, че и тая моята малката сестра, природената, е била интимна с него. Защото той имаше такива връзки с млади момичета. Друга една сестра, която стана комунистка и редакторка в Равовско дело, няма да й кажа името, специално ме помоли да не каже. И тя беше близка с него. Въобще той имаше контакт така с доста хора. Нали. С мен се опита един път да сложим на колените си и аз казвам, кой искате да ми предадете някакви влияния ли? Казва, не, тогава ме освободете. И така беше, посягаше така някак си, не знам, в това отношение. Не беше. После видях един път как той би Йордан шофьор. Жестоко го би. За какво го би, не можа да разбера. Той имаше опанишада там някаква си. Но един ден учителя му каза в една беседа, ама не се обърна лично към него, ама то се разбираше, че е за него. Какви са тия групи и групички, които сте ги създали? Ако трябваше, аз сам щях да ги създам.
И реках, това ако не се отнася за Лучев, и действително, после той искаше да се... За тая Упанишада там бе. Ами след всяка лекция аз питах сестра Паша. Викам, сестра Паша, след лекцията с учителя, една група се отделя с Лучев и отива там. Милки, вик. Това са хора, които не разбират учители. И знаеш ли какво? Както на едно малко дете, което не може да яде и му се дъвчи храната, да после му се, тя направо каза жвак, и после му се тура в устата, така той предъвква беседата на учители и ми я казва. И така някакси ми се видя малко, не знам как. Там беше доктор Борова, Невена, отчасти Елена. Аз Елена по-късно не съм я виждала, дема. То в младите години е била тя. Елена беше също негова приятел. И кой още ходиха? Как да кажа, привързани към учителя беше Савка и Паша. Паша в никакъв случай не допускаше такива неща. Не. Само учител. И често казваш, ревнива съм, Милки, за учителя. Ревнива съм. Не давам лошо да си говоря. Не давам неистина да си говоря. И права беше. И зато и аз приех това нейното. Ревнива съм за учител. И като гледам сега някои, които извещават това и се бутат по ръководството, които не са отложили, които имат такива... Да, човешки истории. Да. На какво се дължи това, че след заминаването на учителя, тази власт, новата власт, комунистическата власт, се настрои срещу братството, срещу учителя и срещу привържените? Той Лучев каза така. Лучев и стана. Те го питаха, а той ли ме казва научи така? Да говорите ли, не знам какво беше. Пък той казва, господа, казва, ако аз бех слушал думите му, които той ми говореше, аз нямаше да съм сега пред вас тук. Значи той си призна. Аз нямаше да бъда тук пред вас сега, на тая скамейка. Но това го казва на съда. В съда го каза и това му прави чест. Но Невена, доколкото знам, и които там близки искаха да го спасят и учителя. Учителя казва, ако аз сега го спаса, следващия живот кармата му пак ще бъде. И тогава отидаха и му казаха, и тогава той се съгласи да не знае. Както случая с на тая Иванка баща й, Емил. Да. Гита мъже. Такъв е случай. След това как се развиха нещата, че започнаха... А след това, предвид на това, че Лучев е имал връзка с цара, обърнаха се против учителя, като казаха, че ето съветника, който е бил един вид учителя, нали, това. А всъщност учителя много добре каза, аз и миналия път го каза. Царът си замина за той, защото не слушаше моите съвети. Но и тези, които му ги предаваха, не ги предаваха така, както аз съм ги казал. И това беше истина. Учителя няма да го каже пред цяла аудитория това, ако не е истина. Първо, учителя никога не лъжеше. Учителя говореше винаги истината. Нали? Аз съм отговорен, каза, да ви говоря истината. И после аз не говоря само на вас, много пъти го е казвал. Тук присъстват, казва, хиляди същества. Вие, че не ги виждате, това няма значение. После и друг път е казал, аз не говоря на вас. А моите ученици не са тук. Те са в света. Така казваш. И ние сме един вид парламали, какво да го кажа аз, на когато говори той. В света се каза моите ученици. И ми направи впечатление, гледай, пък ние уж се смятаме за ученици. Аз не можех, защото мислих, че са ученици само тези, които са в младежкия клас. Аз така разсъждавах. Те са чистите, макар че виждах Тодора, Ангелата и уния там, нали, не са така абсолютно чисти. Но, да знам, викам, те пък може имат повече знания от мене. Така преценявах аз. Имах чувство на малоценност. Пък може и да не съм била заслужила за такова. Аз и сега още не си смятам ученик, въпреки че изпълнявам много неща, които много колкото мога.
Това учение е за вековете, то не е за един живот. И за последната на учителя. Да. Учителят много интересно, че той си замина в кой ден беше? 27-ми къв ден беше? В сряда. Чакаха разрешение за погребение, чак неделя, мисля, дойде. Нали? И това беше на вечеря на новата година. Вечерята на новата година. Аз искам да разправя един случай, как сме посрещали новата година с учителя. Нали, там. А това беше в надвечерието на новата година. И тогава аз забравих за какво говоря. Ти, които си идвали да го арестуват. Да. Най-напред идваха да го разпитват. Аз в този случай го казах. Нали, че единия беше такъв зле настроен към него, а другия беше добре настроен към него. То ская от левата страна и то с от десната страна. Учителя така ги окачествяваше, като ни разправяше на нас. Но после те не се съгласиха само с това, другари. Тя ми решиха, вероятно сметнаха, че той е виновен, че и той е от този тип като Лулчев или какво може би, и издават заповед за арестуването. И заповедта идва в момента, когато учителя си замина. Учителя си замина в 4 часа или 5 сутринта и в 8 те идват заповед за арестуването. Да го арестуват, нали? Затова Борис каза, така нахвърлиха се на Борис и каза, къде е ваш учител? Елате, ще ви заведа. Беше изложен в салона и там. И те вика, съм убил. Никак не... Защо? Плеумония имаше. Доктор Овчарова, мисля, беше една, която идваше тогава. Така протече този въпрос. А аз, не знам дали казах, всички влизаха вечерта. Аз преходих тогава, другарите ме пращаха по укрепване на властта, нямаше как, не знае какво да правя. Но бързах да се връщам, ходих на близки села и бързах да се връщам, да видя как е положението с учителя. Спомням си, че от кумарица му носих, казвам го, това било от коня. Но вечерта, когато додох и когато бях, всички бяха там вътре. И аз исках да влеза вътре. А те не ме пускаха. Но викам, поне в антрето да го видя. И аз го видях вече, той с отворени уста хъркаше. И като излязах, и като видях така жици и такива едни, като пликове на върха закачени, Петър да му почина. А и аз търкам си очите и казвам, не, това не може да бъде. И пак като погледна, пак жици и на всяка жица до едно като телеграма. Това с такова впечатление остана. Това ми беше последното виждане с учителя. На живо. А как сте прекарвали нова година с него? А новата година хубаво беше при учител. Вареха се картофи, даваше се житце и по някой плод някой път. Някоя ябълка, нали, имахме братска градина голям. Това. Учителя говореше най-напред, пеехме песни и след това вечерата. Четеше се някоя беседа, песни, беседа, молитви, нали така. И накрая вечера. Вечерата се състоеше в това. И не знам, така до 12 часа седяхме и след това всеки се разотиваше. Така беше. Учителя навърши? Да го фотографират. Да. Но въпреки това го фотографираха много. И един път казва, хей, какво е това, казва? Ма така някой си. Не знам защо не обичаш. А само на тази Щилянова позира. Той е портрет, дето е с бял, на нея доброволно и позира. Да го снима. Това беше. И имаше една интересна картина, която беше рисувана, мисля, че от тази
Този, дето свиреше... Как се казва? Лаевски. Не. Дето свиреше при учителя, Симеонов. Жена. Жена. Симеон. Симеонова. Тя беше също художничка. Аз не нямам да спомня. Както и да е. Долу са минералите, после са дърветата, след това са животните, после са хората и най-после са ангелите и слънцето най-горе. Бог, окото. Много хубаво. Къде отиде тая картина, не можа да разбера. Много хубаво направена беше. Да. Цялата еволюция на живота. Еволюцията на живота. През Да. различни форми. Да. Да. Това е. Тази картина от Лаевски. Да, да. И той е рисувал доста картини. Много и учителя. Да. И той ги рисувал и тези, които ги имам с Стефан. Той ги е рисувал, така ли? Да. Аз мисля, че От това е малки. фотография. Не, то от фотография, ама увеличено и малко.